И здравейте, хора! Днес ще снимам за тока-бока. Знам, много прибързано, не съм ви казала дори имената. Но твърде много заета, нямах става възможност и просто реших вече да започна. Така. Трябва да ставам, да правя закуска, но първо нека да се преоблеча. Да правя закуска. Но то иначе няма друг начин. Воля да ги направя. Само да потърся къде са яйцата и дали изобщо имаме. Значи ще готвя рибка. Ето така. Намажем ще риба. Мисля да направя гофрети. Тъй като нямаше смес за гофрети, направих хот-дог на мен, на дъщеря ми. Малката попарим лекция. Казвам на свобода мъжа ми. Брайан. Да. Ставай. Добре. Деца. Да, мамо. Ставай, скъпа, че трябва да се оправиш и за училище, да закусваш също. Добре, де, мамо. Хайде да събудай само малката ти сестра. Елизабета, миличка. Да, мамо. Хайде да ставаш, че трябва да ходиш и на детска. Добре, де, мамо. Хайде, аз ви оставям с кака да се облечете и идвайте направо. Най-накрая си готов, сега само децата чакаме. Тук сме, мамо. Добре, сядайте си на местата. Много вкусно беше, мамо. Добре, миличка. Много вкусно, наистина, мамо. Благодаря. Да, много вкусно. Благодаря. Хайде, аз ще сложа съдовете в съдомяната и направо страхойте за училището.
Ух, я сидичка. Ох, майките. Чувствам тук, аз след малко ще заведа на детска градина. Уф, само аз останах. Трябва да ходя. Ох, значи... Здрасти, БФФ. Здрасти. Мале, ние закъсняхме ли за час? Я да ви знам колко часа. Не сме закъснели. То е 8 часа. Тоест, почва 8:15. Така че трябва да побързаме. Здравейте, господине. Здравейте, деца, сядайте. Така, днес ще учим таблицата с 7. Добре, чакай само, господин, си извадим тетрадките. Те споделяли една раница. Ще се върна, когато вече съм извадила тетрадките. Така. Записвайте. Едно по 7. Кой иска да излезе на дъската? Аз. Добре. Колко е 1 по 7? 1 по 7 е равно на 7. Браво, сядай. Така, втори пример. Вече ще се върна, когато вече часа е свършил. Ох, човек, колко беше скучно в този час. Да, със сигурност. Хайде да ходим в това за рисуването. Добре. Съгласна. Но тук има глина. Може би и да не е глина, забравихме, но това е името. Две минути по-късно. Майчице, колко късно стана, трябва да си ходим вкъщи. Да, съгласна съм. Вече всички са се тръгнали. Аз пък си справих раницата. Колко съм тъпа. То вече всички са легнали, без това не ми се вечеря. Ще се прооблека и ще си легна и аз. Така. Хора, това беше видеото. Абонирайте се, бъдещо харесате видеото. И се абонирайте за канала за втора част.